18. Имаше братя и сестра. Да, имам сестра. Тя къде е? След малко ще извънна и ще я питам. Искаш ли да се разходим? Добре. А ти имаш ли братя и сестра? Не. Нямаш. Да, моята сестра. Малко е Даниела. Добре, много хубаво име имаш. И сестра ти има много хубаво име. Благодаря. Чакай, трябва да извънна да я питам. Защото ние обикновено се бяхме разбрали. Там виждаш ли я? Сестра ми! Ела! Това е много хубаво момиче. Трябва да станем добри приятелки. А сега като дойде и сестра ми ще стане перфектно. Знам сестра ми поне да я хареса. Ира е добра приятелка. Искам да я стана най-добра приятелка. А сега като дойде сестра й, ще бъде още по-чудесно. Здравей, аз казвам Десислава. Аз съм Даниела, приятно ме. Сестра ми каза за тебе. Ами аз съм от 13 колко сестра ми. Ние сме нещо като там така твоя. Ние сме сестри и много радвам се да познаете. Искам да сме най-добри приятелки вие трите. Добре. Аз съм върши някаква работа за това. Тя ще тръгва и малко ще се познава. Добре. Много готина. Радвам се, че сестра ми е запознала с нея. Тя е много добра и хубава приятелка. Искам да съм винаги с нея. Дана и Красимира са добри приятелки. И затова искам да останем най-добри приятелки за винаги. Сестра ми ти да подава някакви моменти за моето училище. Искаш ли малко да се блъснем? Може. Малко нататък ще видим и след малко да се закрие, че се прави книжката там. Ами аз. Ти какво учиш? И учи архитектура. Ага. Ти какво учиш? Ами аз ще уча готвене. Искам да гледам вие ходите да се карате на ролеви. Сега. И аз карам ролеви понякога. Добре. Някой ден трите да караме. Може. Може утре да караме, ако искате. Добре. О, добре. Подадох си документите, сега трябва да отидем при двете ми най-добри приятелки. Те са много добри. А аз съм много изумрена. Те са там. Супер. Добре, не сме се разсърдали. Всъщност къде си на сестра ми? Тук съм. Ето я. Чакайте да се кача. Искате ли някой ден да караме ролеви трите? Например, като утре. Може. Какво искате да правим сега? Не знам, искате ли на другото да отидем? Добре. Може. Хайде да едновременно. Добре. Чакайте. И аз се качих. И аз. Дани, къде отиваш? Ще трябва да си ходя, ще дойда по-късно, може би. Добре, довиждане. Чао. Къде се занимавате? Да каза, че отива на някакво събитие там, не знам, не помня как се казваше. Аз ще спя малко, да. Може след това, нали? Добре. Заповядай. Благодаря. Благодаря. Искаш ли да се разходим някъде? Например, на малко нататък до жълтата сграда. Добре. Айде, чакай. Просто виж, да искаш да говориш. Добре. За какво се смееш, Ка? За какво се смееш? Няма нищо. И аз се смея. Да, щях да падна. Нормално. Искаш ли от тук нагоре? Айде, добре. Вече чуете стрелките. Много такова.
Ето. Ти какво правиш? Искаш ли след това да отидем някъде другаде? Искаш ли да се вземем ролите и да караме? Добре, хайде да ходим да ги вземем. Ей! Да? Къде? Сестра ми има също като това. Абсолютно също? Абсолютно. Ага. Аз имах малко с колелката. Тя махнала ли се? Да. Ага, добре, окей. А само да не си ги объркате, защото... Аз не вярвам да си ги объркате. Няма нищо. Чакай, те само да се прибереш. Ще прибереш ли мой? Да. Опа. Вау! Колко време не съм карала. И аз не съм карала. Вау! Нали бах ти якото? Сега ще въртя малко. Искаш ли да обиколим така? Добре, карамто. Чакай. Малко се. Не знам точно. Това малко се подвижда. Как се? Куда извинявай? Аз качвам. И аз качвам. Ау! Трябва да се стегна. Аз би трябва да си ги охлаба и да пия малко за... Сестра! Чакай, не се е, ох, чакайте! Дойдох, казвам, че ще питате. Не сте ли сте? Аз нещо ще кажа да си часа. Може ли да добре, аз имам същите като твоите и така че на мен е малко. Статистика да ти каза. Добре. Аз малко ще поседна. Добре, аз искам да ги свалям, че така да си страси. Ходете. Искаш ли пиша пускаш вода? Аз ще не благодаря. Добре, аз тръгвам отново на рамата. Добре, аз ще ги свалям. Ето тук ще седна. Не да бавим. Трябва да изгня горе. Аз ще се кача отгоре. Аз ще си взема сандвича да ям, защото днес нищо не съм яла. Искате ли да се разделите малко от моя? Аз не съм гладна. И аз. Ние ядохме сутринта. Закусвахме преди в един ресторант. Ага, добре. Дани? Съм карала толкова много време. Аз ще взема тия да си ядохме. Аз малко ще така. Чао! Хай! Добре. Нашата приятелка сигурно ще се много по-рано. Не я видях. Не се поклани. Тя е много готина, много печена. Какво се казва от мен? Супер приятели. Нямам никакво претенции. И аз. Дано да винаги останем приятели и по-скоро най-добри приятели и да никой да не ни раздели, защото това ако стане, ще съм много нещастна. Надявам се, че Ваня! Да се разсекаваме да питай за огромното за ресторанта. Види сама! Ма спрели клипа? Не. Изключваме изключително доводи, които са смотрели в класацията Гомбо
седнем тук на това. Да. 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 Добър ден. Добър ден. Какво ще искаш? Ще поръчвам. Да, че ме чувствам.